И здравейте хора, аз съм Маняка и днес ще ви покажа как да си инсталирате играта SAMP и откъде да си изтеглите. Аз съм си отворил сайта, ето какво съм написал, ще има линк под описанието, тук ще ви изразя различни сайтове, но натискате ето тоя и така, трябва да ви излезе ето този сайт. Downloads и тук натискате който искате, те са едни и същи. Който искате от трите линка, все пак казвам, че са едни и същи. Натискам тук и аз няма да записвам. Аз имам. Ще ви излезе ето това, ето тая икона. Натискаме я. Така, това да написвате в който диск искате, но аз няма да инсталирам, тъй като я имам. Ето, ще ви излезе ето тая икона. Който няма GTA San Andreas, играта няма да му тръгне. А който има GTA San Andreas, се надявам да му тръгне. И това беше хора, довиждане.